Yeah, David De Gea. Викам, тази мишка не я ударих как умря. И видях после някакво копия до мен. Тревичка, видя ли от търбухчета и как? Не. Фейл. Умре. Че, че мен тук ме приключиха в сградата и... Умри, бе! Аз през цялото време се бих вътре, вие го бяхте направили на половин кръв. Stormer. Вътре. И се нещо от целите. Що ме целиш, тъпак? Аз стоям за това и се чува... Иде ли го бе? Не, също. А, ей. Порко! Елф много отворен. Лежава го сел. Аз се пазя арта тук към... Аз ще я да го взе. О, не. Аре бе мене. Нещо са много сами с тази тази. Дам пейта. Да. Аре, преди рата да не... Ще го взема, е. Чакай, чакай, чакай. Какво се случва? Хилен Георги лети такъв. И вика, what the fuck. Та игра бъгна нещо. И после видях тънката зелена линия. Yeah,
Аз това си няма, не знам къде е. Ето го. Как ми се на... Добре, нанизаме се на буз... Не, не. Икс, плане. Хилнис... Ще да си такова... Бялата кръв. Е, рубиш кула. Петру, зад нас тя. Ще да ми го джупна, не? Кое? Не бе, това ми даде. Крюбер ми даде хилт. Някой има ли бомба, е? Патруа едва. Метни я на патруа. Патруа, значи... Опа. Казва и първо. Аз го казах. Той го казах, ама не, той не навидя, е. Ай, видяха на патруа. Farmers have done to these trees, mayflies. Bound, mutilated, and twisted. Hey, bring Barazi! You hear that gas rat? Да, аз го смъкна едно. Фърле, фърле, фърле! Виж, че се пречка врата. Да,
burning to ash. You see that? With a zombie around, you reckon I can take things on the cheese? It's nothing. Just training, that's all. Besides, couldn't do it without you. Hush. Can't you hear more coming? Drawn to the size of your swollen egos. Chaos Warrior, to me! Порвал грима или порвал? Просто, в принципе. Захочу. И не смерть. Leech! I hear the gas vat! If you keep your manners, I'll help you with that troll! Weapons up! Fire like a Секунды. Да, шот убег за эти, иначе чех могу убить три потихку. Взима ли някой хилту? Да, съм. Хилним? Все то, кажи ми къде отидеш и го ебо. Кретена. И за грима, ой. И за кого отида за грима, като има грим вече? Да. Ако искаш да аз го взема. Аре, той вече е горе. Да, вече ще го вземе, аз просто случайно не успея да се прежи. Look at that armored brute! More plate than sense! Как се мина? Отляво му е, отляво прави. Скокчета там покрай въжетата нещо. Да. Вся, напред. Успех. Тома. Шузела или някой друг. Бой с Тормара може пада от другата страна между друг. This wizard has a present for you, Blight Stormer! Kruber, you keep killing like this and I'm gonna lose my bet. Bet? What bet? Don't you listen to her, Zongi. You know how she gabbles off. Да се снима някъде това. Елате насам. Още насам. Асасин, бе. Его, зад вас. Къде се слизаш, е? Слизането от тяка ли това? Аз чувам нещо, газ рат!
Look out, Flash! You like that poison, Elf? Sorry. Hold on, I'm drinking. A drop of this will help me along. I needed that. Зех на някой тома да не се чуди. Come, Scunner. My disdain alone will fell you. Как и мен, в същото време. Free your fellows, Mayflies. This much at least we can do. Found a potion. Нещо много зле сме се набили в поредно. Нямаме гръб. Дърми го е. Уоу. Епик фея. Ми ти преди да следиш го хвърлиха, ме. Много бързо се са. Какъв шут тегли? Демо фърли, това е. Какъв шут само ти тегли? Това беше, че е скандал. Можеш да се върнеш? Мога, мога. Намерих някакъв стил. Го видях. Голявам много. Беше... знаменателен шут. Роберто Карош, виждал ли си го в действие? И той, с левичарката лепнайца.
Но не, не знам що спаднахме директно на най-долното ниво. Асасина. Много дебилно махване на стълбата, ме. Лошото е, че и умря. Къде сте, бе? Що сте обратно вътре, овца? Защото аз се върнах назад и имаше много единици, нямаше как. Може би най-правилно си постъпил. Добре, напред. Аз паднах долу. Идваме. Виждам, аз отрепах тук един. Ротхилм. Е, пак си направих, но има единия грим. Да, накрая. И къде? Да. Може би. Просто станах кофти накрая, наистина беше грубо. Но аз бях станал, с вас чакам да ги правим такова, ама аз си влязах. Ти нещо много ръшна напред. Ръшна ще в гърба да им вляза. Аз те дигна, бе. Да, бе, да. Развалих се самата фронтлайн. Излишно. Да, аз ще оттръгнах напред също и Крубер остана само отзад и го убиха и... Крубер остана само отзад, защото аз паднах. Не? Това също. И ранат съм по-малко.